Сега всички от Провадия меко идей да ръкопляска, ще ми заповядай на дансинга. От Златина, ама, да знаеш. От Златина. Тя е Златина, квартал на Провадия. Музика. Обзор Провадия Варна. Тука е купона меко. Obzor Zlatina Varna, tuka e kupona meko. Hata kata kara kizakikak, hasi sa svasa kazikora. Hata kata kara kizakikak, hasi chida tatu si sushaka. Благодаря. Аплодисменти за момчето, за брата на булката. Жив и здрав да бъде. До мене зетя и сестрата на младоженеца Айдън и Айше. 100 лева, 200, 300, 400, 500. Музика. Sunce brak vara, tuka e kupona vaina. Obzor Провадия Варна, naša me hajde vaina. Obzor Hotel Varna, tuka e kupona vaina. Hata kata kada zigzag-zag, asa čina tada si sasada. Hajde Kuzmanča! Колеги, салам! И така продължаваме Ламина от Талава за Айдън от Германия до Избор хотел. Ако може Марис, Яш Айдън! Марис на мен сутра! Айде до Избор! Музика! Challenge,
Dankeschön. Așa mi Denisa. Благодарим на зете и сестрата на младоженеца. Живи и здрави да са. Еса. Продължава на Айдън, баща му, сватото на Салим. Заповядай от тая страна. Вижда камерата. Спокойно. Пет лева за камерата. 5 лева за водещия, не за викача. 5 лева за водещия. Благодаря. Асистентката. 5 лева за асистентката. 5 лева на оркестъра. Заповядайте, момчета. Абе, не виждам, тук ли сте? Аз съм тук, виж. Малко те се фант. Губиш ми се нещо. На интелигенция, гордея се. Много благодаря. 50. 100. Muzika. Haydi milli sen, sana yakışır hey. Haydi tekerleme, sana tekilim. Bu tarz milli sen, sana yakışır. Haydi tekerlemez, olmazsa olur. Haydi, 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 tekerlemez bana ne, tekerlemez bana ne. 150. 200. Bu tarz beni sana yakışır falan. Oynak istedim hey, sizi yakışır hey. Bastı sayı sana. 250. 300. हमारी फिल्म बुधबारी एम्बारी हमारी firma si Bulgari. Fotoğrafla ilinalisi. Koçu uzaktan az bir anda. Hadi başam aman eskomeke. Size familia armale. Билета да дишти батерии. Благодаря на сватото. Жив и здрав да бъде той и семейството му. Здрасти, младежо. Да ми кажеш кой си, откъде си. От брачетка. Са. Ал микрофон. Са. От брачетката на булката или то от село Греднарово. Една микроволнова печка. Младоженците да си поемат подаръка. Служи го е така. Зете ли ще готви там? Той само ще топли янето, правилно. Ти ще готвиш. Печката е Samsung. Део. Део, да. И гаранционната бележка. На тебе ще е една.
и 50 лева дарение. Живи и здрави да са. Колеги, само да кажи, да. Чичо ми Той се знае. Да, той се знае. Чичето на Илито, брати, Баба, дядо и всички. баба, дядо, близки на Алая, всички роднини. Колеги, музика. Благодарение на братовчетката. Само ще ви помоля малко по-напред, че тук влязахме в оркестър. Мехмет Ибрямов. Дядото на бабата. Да, булката, дядо и. Какво ми носиш сега? Печка електрическа. Една печка електрическа. Един келим. Тук какво има? Той пак това ще види. И органи, чаршафи, сервис чаши, термокана. И всичкото за тях ли бе? Благодаря, смъкни ми долу. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави, казва бабата, и те да са живи и здрави. Колега, музика. Благодарим на бабата и на дядото да са живи и здрави. Бабата пожела като тях да... Като нея да остарият и заедно. Заедно обаче. И много внучки да гледа. Жива и здрава бъди баба. Така, други. От чичето на булката. От Мартин. Един брачеда, един телевизор, плазма. Ето, казва го. Благодаря. От Германия е телевизора. И един фрутюрник. Значи от чичето от Германия, от братовчеда. Един плазмен телевизор и един фритюрник от Германия. Живи и здрави бъдете. Германски. Дойче, дойче. Германия. Всички грастолови на Алая. Германски. Същите хора да останат на Алая.